Здравейте, аз съм Никола от LaptopBG и имам удоволствието да ви представя лаптоп на марката Alienware, производител, който е известен със своите геймърски машини, които могат да задоволят изискванията и на най-изискателния геймър. Днес пред мен стои Alienware M17X, 17-инчовия лаптоп в продуктовата гама на фирмата. Още с първия си поглед можем да разберем, че това е Alienware. На капака на лаптопа е разположен символът на фирмата, извънземна глава. Корпусът е направен от анодизиран алуминий, което го прави здрав и издържлив. А интересно е опумване на дизайнерите, че светещите колонки отпред представляват и вентилационни изходи. Тъчпада е удобен, текстурата го прави лесно разграничим от останалата част на корпуса на лаптопа. Клавиатурата е с подсветка, над нея можем да видим бутона за включване на лаптопа, който също представлява извънземна глава, а до него са мултимедийните бутони, чрез които можем да стигнем до командния център на Alienware. От тук можем да сменим цветовете на светлините, а клавиатурата се разделя на 4 отделни зони, като всяка зона може да бъде осветена в различен цвят. Въпреки че няма четец за пръстови отпечатъци, имаме функция за лицево разпознаване чрез заградената 2 мегапикселова камера. Друга функция, която можем да пуснем от мултимедийните бутони, е така наречения Stealth Mod, който изключва външната видеокарта и машината работи само с заграденото видео, което ще ни осигури и по-ниска консумация на енергия. Дисплеят е 17-инчов със стъклено покритие и светодиодна подсветка, а резолюцията може да бъде 1440x900 или 1920x1200. Лаптопът се предлага с голям избор интелски двоядерни и четириядерни процесори, като в момента тази конфигурация е с Intel Core 2 Duo T9600, който работи с частота 2,8 ГГц и има 6 МБ кеш от второ ниво, а скоростта на системната шина е 1066 МГц. Видеокартата е NVIDIA GeForce GTX 260M, която е с 1 ГБ собствена памет. Има интегрирано Pure Video HD процесорче, което помага при декодирането на видео с висока резолюция. Също така видеокартата поддържа NVIDIA Physics технологията, която се използва в игрите, както и NVIDIA CUDA, която помага при обработката на видео. Тази серия на Alienware се предлага и с двойка видеокарти 260M или 280M, които са в SLI режим, или с двойка ATI4860, които са в ATI Crossfire X режим. Оперативната памет е DDR3 и може да бъде 4, 6 или 8 ГБ, а скоростта, с която работи, е 1333 МГц. Харддискът се върти с 7200 оборота в минута, обемът може да бъде от 160 до 500 ГБ. Също така има и Free Fall сензор, който го защитава при изпускане. Предлагат се и Solid State Drive. Лаптопът е оборудван с голям брой портове, има 4 USB порта, един комбиниран и SATA USB, FireWire, който може да ползвате да си свалите видеото, което сте заснели със своята видеокамера, и благодарение на добрите характеристики на лаптопа да го обработите без проблеми, ако се наложи. Също така имаме Express Card Slot, HDMI, VGA DisplayPort, жакове за слушалки и микрофон. Обградените микрофони в лаптопа са два и са разположени до веб камерата и могат да записват в стерео. С 9-клетъчната батерия лаптопът тежи малко над 5,5 кг, гаранцията е 36 месеца. В кутията към него ще намерим тази шапка, с която съм в момента, маус-пад, както и луксозно отпътване. Също така има и диск за апгрейд от Windows Vista към Windows 7, ако пожелаем. Повече информация за лаптопа, сравнение с други модели, както и резултати от различни тестове, може да видите на нашия сайт.